много е по-важен пътя до успеха. То успех минава и заминава. Здравейте, ние сме с поредния епизод на нашия подкаст Пеп Мегия под корен. Ние сме тук с актьорът, фотограф и още много неща, Владимир Карамазов. Здравейте! Здравейте! Много ни е приятно, че гостувате на нашето училище и че имам възможността да ви зададем няколко въпроса, свързани с вас и вашата нова книга. Добре, и аз много се радвам. Тези срещи за мен са много интересни и са нещо много ново в живота ми. Искам да ви попитам първо можете ли да ни кажете с няколко думи кой сте вие? Аз съм Владимир Карамазов, актьор предимно. В последните 22 години се занимавах активно с тази професия, но успоредно съм се занимавал и с много други неща, а пък в последните 3-4 години абсолютно се занимавам предимно и само с фотография, като все пак все още съм актьор, защото допреди една седмица ми излезе последното представление "Трамвай желание" в Младежкия театър и играе една от големите мъжки световни роли, казва се Стели Ковалски. Също така ни е много интересно да разберем, тъй като вашата книга е насочена към младите хора, доколкото успях да разбера аз. Какво ви провокира да я напишете? Как се появи тази идея във вас да отдадете едно такова послание към младите хора? Книгата всъщност е за всички хора, но аз съм си го наумил, че би имал най-голям смисъл за младите хора. Тези, които точно сега им се сформира в главата идеята с какво искат да се занимават, на къде искат да тръгнат, сформира се така най-големите им мечти. И заради това смятам, че за младите хора е най-подходяща. Пък никога не съм мислил, че искам книга и никога не съм мислил за книга. Всъщност, преди може би вече 7-8 години, може би повече, направих един уебсайт, в който започнах да пиша текстове. Направих го този уебсайт, защото не исках вече да дам интервюта, исках текстовете да излизат от мене, без редакции и така нататък. И започнах да пиша за нещата около мене. За мои пътувания, за мои случки, за някакви интересни неща, свързани с моята професия. И текстовете започнаха да се трупат. И всъщност по едно време ги забравих и ги зарязах, защото дойде фотографията. И като ги зарязах тези текстове, то мина може би още 5-6 години и от едно издателство ми се обадиха и ми казаха, че са ги чели и че ги харесват и че от тях може да стане много хубава книга. И то всъщност така се родиха нещата. Не съм мислил и не съм дори ми е минал през акъла, че аз мога да издам книга. Но когато видях, че в нея има все пак някакъв смисъл, го направих. Защото просто аз съм ги писал без никаква претенция, че съм писател или човек, който пише, а просто разказвам чрез писане. И мисля, че е доста достъпен езика и хората това нещо го препознават, някаква истина, такава автентичност има някаква в тази книга и мисля, че за това се получи добре. Тъй като вие сте човек на изкуството и се занимавате с не едно нещо, кое е вашето любимо хоби? Хобита много. В момента любимото ми хоби, то вече не е точно хоби, някакъв вече микс между някаква професионалност и някакво хоби, е фотографията, защото в последните години аз предимно с това се занимавам. Вече хоби е, защото аз от това не печеля пари и все още не ща това нещо да го правя. И заради това в момента чрез фотографията ми минава живота. От фотографията взимам страшно много, срещаме с непознати хора и тя ме праща на места, на които никога не съм бил, което за мен е наистина най-ценното. Преди, докато бях актьор, си седях в София и нищо почти не се случваше, докато сега обикалям абсолютно целия свят, едва ли не, с фотографията и на мен това ми харесва. Това е наистина невероятно. Каква е вашата любима роля, която сте изиграли като актьор? Има две представления, които много си харесвах. Едното се играе все още, другото не се играе. Едното се казва "Арт" и го играхме в Сатиричен театър и аз там играех един персонаж, който много ми харесваше. И харесвах и представлението. А другото представление се казва "Богът на касапницата", което се играе в Народен театър все още на камерна сцена.
Там сме 4 актьора и мисля, че тази пиеса е много хубава и това е единствената пиеса, на която аз каня хора. Ако някой ме пита, искам да гледам на какво да дойда, и аз винаги казвам това представление, защото съм сигурен, че това представление ще се хареса. Значи знаем ние на какво да дойдем. Да, заповядайте на Бога на касапницата, на камерна сцена. Просто темата на самото представление е много достъпна за хората. Благодарим ви. Също така ми стана много интересно, като ви слушах по-рано. Имате някакви прекрасни истински истории в тази книга, но нейната структура е някакси по-разчупена. Каквото успях да видя в нея, има много различни снимки. Да ни разкажете малко повече за структурата на вашата книга. Просто когато вече се реши, че ще правя книга, наистина минах малко по книжарниците и видях, че общо взето всичко е под един шаблон едва ли не направено, с много малки изключения. И аз казах, че ако правя книга, просто искам да е нещо доста по-различно. Да има, хората наистина се изкефат и на нея като обект, но и вътре да има разнообразни неща, защото така или иначе това не е роман. Това са просто кратки истории. И така, когато ги събрахме, то наистина стана един пъзъл на един такъв живот, някакви откъсъчни парчета от моя живот. И вместо аз да разказвам за мене, човек като прочете книгата, абсолютно му се дава цялостната информация какъв човек съм. Защото там има дори неща, които аз обичам да ям. Има един текст, защото един път ми стана много мъчно за нещата, които баба ми готвеше. И когато баба почина, тези неща си отидаха с нея и с времето аз много съм страдал за тези ястия. Слава Богу, че брат ми се оказа много добър кулинар и след време ние с възхита, цялото семейство, разбрахме, че брат ми може да ги произведе същите, едно към едно. И беше абсолютно невероятно. И в момента брат ми е единственият човек, който може да готви манджите на баба. И когато дойдат те големите празници, му се молиме да направи тиквеника на баба или пък чушките пълнени на баба. И всъщност това са такива храни, които много са останали в главата ми и в сърцето ми. И заради това бях написал един текст за тези храни. Да. Така че дори и с това хората могат да му опознаят какво аз обичам да ям. Много е красиво, че можем да видим малко повече от вас като образ, не само на големи екрани или на стената. И наистина е хубаво, че сте направили нещо толкова лично и сте го показали на света. То просто си дойде време в един ден момент наистина да се разкрие като човек, защото толкова дълги години хората не са ме знали като човека, само като актьор. Те няма как да разберат за мен, освен в някакви интервюта по телевизията, които са едни и същи, секс символ и там имаше едни 10 щампи, които нон-стоп вървяха около мене. По едно време имаше години, че доказваха, че съм циганин, че са ром и непцето ми било синьо и някакви такива глупости. И само с това се занимаваха. И всъщност дойде време наистина, в което чрез тази книга и чрез фотографията хората наистина може би разбраха какъв човек съм. Можете ли да ни кажете с едно изречение какво послание бихте отправили към всеки човек, който хване вашата книга точно сега? Някакси след като подхване книгата, постоянно да си мисли за неговия живот. И дали това, което чете, е толкова невероятно, защото то не е толкова невероятно. И всъщност всичко в тази книга е много простичко и много нормално. И в същото време достижимо. И заради това всеки един човек, когато мине през нея, може наистина така да се замисли за неговия си живот, дали пък толкова са сложни нещата, защо пък да не опитам нещо друго. И просто всичко е въпрос на нашите си сили и възможности. Да, каквото ние си направим, това е. Благодарим ви много. Последно, това, което исках да ви попитам е, според вас, каква е формулата на успеха? Не се занимавам с тази формула на успеха. Това също е част от много е по-важен пътя до успеха. То успеха минава и заминава. Един от големите български режисьори ми беше казал, че в провала има много повече смисъл, отколкото в успеха, защото провала толкова боли, че ти го запомняш и някакси пътя до провала, някакси после го изследваш. Докато успеха, той е просто един успех, който там нещо си ядаш в ресторант, черпите се, на другия ден ставаш ухилен, обаче това много бързо спира.
И всъщност ти от успеха много не можеш да научиш, колкото от провала. Така че успехите много не ме занимават. В момента успехите са ми важни за това, защото един успех е стъпалото към следващото ниво. И всъщност нивата са много. Така че по-скоро така гледам на нещата. Благодарим ви много за участието в нашия подкаст и че отговорихте на нашите въпроси. И аз много благодаря за поканата. И на мен ми беше приятно. Благодарим.